Вечерта покани две тела, любовта съблече нощта и пак сме едно, но не сега. Другото лято с теб, нека добавим мед на всеки един момент и всяко кафе. Срещаме се една година по-късно на едно също вълшебно място. Миналата година бяхме в операта, сега сме в градината на двореца Врана. Били ли сте тук и друг път? Първо благодаря за поканата, че ме поканихте още веднъж. Била съм тук преди много години, може би един или два пъти, по някакви поводи, но не на приеми. Едно място, което е осеяно с дървета, цветя. Лили Иванова позволява ли си да се разходи в парка? Не. Звучи много тривиално или напудрено, но моят живот е всъщност работата ми. Това ме интересува. Това са главните неща, които ме интересуват. Като дете, като ученичка в Кубрат ни водеха на разходка да береме кукичета и това беше много приятно. Но сега тези неща не ме вълнуват особено. Връща ли ви аромата на липите някъде? Да, в моя роден Кубрат, защото там има много липи и около нашата къща имаше много липи също. И моята баба много често ме караше да се качва на покрива и да бера липов цвят. И тя ми правеше чай. Какво се промени за една година в живота на Лили Иванова? Новият диск. Започнах да го правя от края на миналата година и началото на тази. И преди месец нещо такова всичко беше изпълнено. Между другото, стоейки на фона на двореца Врана, да. Чувствате ли се като жената, която носи короната на българската музика, която стои в тронната зала? Много съм далече от тези представи и от тези фантазии. Слава Богу, седа здраво на земята. И не ме интересува дали съм първата, петата, десетата. Дали съм с корона, дали съм без корона. Интересуваме само мнението на моята публика, аплодисментите и нейната оценка. Това за мен от това няма нищо по-скъпо. Това е моята корона, всъщност, ако трябва да говорим за корони, но аз не обичам тези сравнения и те не ми харесват. Ти дойде да разкажеш за тъгата огромна, как сега вън се скита любовта ти, но бездомна ти дойде. Имах възможност съвсем наскоро да гледам едно последно ваше участие с новите песни, с които радвате и публиката. И на мен лично прави много особено впечатление начинът, по който притихват всички преди да започне песента. С едно много особено очакване, като една жива душа. Цялата публика като жива душа. Вие как я усещате? Това е най-ценното за мен. То е това, което ме зарежда. Кои са хората, които в момента са най-близо до вас? Екипа ми е най-близо до мен. Моят екип, на който аз държа, не игнорирам нито един от тях или не казвам, той е по-малко важен или той е повече важен за мен. Всички ние трябва да се стараем да направим нещо много хубаво от една песен, защото това е един общ труд. Той не е само мой. Аз съм певицата, обаче те са ми много важни, музикантите. За мен музиканта, публиката и музикантите са моята невероятна емоция. Защото ако нямам до себе си музиканти, които да изтръгват от мене чувството, което аз, защото
Друго може да нямам, но чувство знам, че имам. Достатъчно. Колкото и някои хора да не се вълнуват от моето чувство, но това не ме интересува. Но аз поне това имам. Друго може да нямам, но чувство имам. И щом отмина зимните недели и остани при мен зелените предели и остани при мен как бял свят от моя сълза. И тук ще отворя една скоба. Аз не знам дали я казах миналия път. Аз обичам да чета разни книги на биографии и съм чела на Злати Бояджиев една биография, в която му задават един въпрос. Бе, Злати, защо не вземеш тук млади художници да ги научиш нещо, как да държат четката? И той каза, добре, мога да ги науча на всичко, но не мога да им дам душа. Значи, не мога да им дам чувството, което той изпитва, когато рисува. Имаме една изненада за вас. За тези хора, които ви дават чувството или по него допълват или ви изтъргват емоциите. Сега ще го видим. Приливат скрива от пясъка стъпките забравени. Човек отдаден на това, което прави. Отдаден на изкуството. Тя всъщност, като се замисля, просто един много добър, много талантлив музикант. И може би за това има потребност да прави постоянно нова музика, да изразява себе си по нов начин. Това е почерка на един музикант. Доста други хора имат музиката за бизнес. За това да създадеш един продукт, той се завърти, да се сдъвче, да се изплюва веднага, каквото можеш, взимаш и продължаваш нататък. Докато тя е от хората, които прави изкуство. Това, което ти е дал Господ, нали, таланта, това не е твое. Всичко друго е въпрос на много труд, дисциплина, това е да бъдеш войник, отговорност към таланта, присъщо за Лили, и хигиената, която трябва да спазваш, да се държиш като истински артист във всеки един момент. Има много голяма опасност човека, който е много талантлив, това съм го виждал с очите си, да стане арогантен и да пренебрегва работата, техническата работа по обгрижването на таланта и неговата реализация. И тогава се получават недобри неща. При нея няма такава опасност. Каква емоция събужда гласа на Лили Иванова при теб? Ами такава, че след като примерно 12-13 години не бях писал песен, не бях измислял песен, измислих такава за нея. Ето такава емоция събужда. Става въпрос за песен. Първо беше песента "Този миг се нарича любов", а сега е песента "Дали", като и двете са по текстове на моя верен другар Стефчо Вълдобрев. Аз не съм правил до сега текст за някой друг, за първи път. И ми е любопитно как той възприема думите, защото аз ги виждам по един начин. Темите. Мен страшно впечатление ми направи, че тя изхожда от текста, а не от музиката. Това беше голяма изненада за мен. Тя е съвършена певица, с емоция, с постановка, с чудовищно красив и мощен глас. И аз си представях, че всъщност музиката е първото, което я дърпа. Тя каза, не, дай текста да видим, да изходя откъде. Тя влизаше в един текст, както актьора влиза в ролята си. И пръстите поплетени сами в дългия каденс. Това е обисана изненада. Искам да благодаря за всички тези думи, които бяха суперлативи казани по моя адрес. Еко, между другото, каза по време на интервюто нещо много интересно, че вие не се гневите или на ситуации, които са изнервени, не реагирате гневно, напротив, по един много лек начин решавате всичко, което се случва или което трябва да стане, за да вървят нещата по гладък начин. Да, защото аз съм дресирала, това е точната дума, в себе си търпение. Безумно търпение.
Няма по-търпелив човек от мен в тая държава. И аз даже казах на ден на Петя, викам, Петя, награди не искам. Искам само да ми уредиш в рамка един надпис. За най-търпеливия човек на земята. Защо? Така съм се научила да търпя. И търпя много неща. Ами, търпението смятам, че е положително и е полезно. Защото е много лесно да се скараш с някого, но това нищо не ти носи след това. Усъвършенстване ли е търпението? Може би да, може би да. И все пак на какво се гневите вие? На какво се гневи Лили Иванова? Това, което може да ме... Но пак много внимавам, е нечистоплътността в хората. Мръсотията, физическа или каквато и да било, друга във всичките измерения, нечестността на хората, лъжата, алчността. Това ме унищожава. Това са неща, които... Другото нещо, което много ме владява на сцената много често, ако не се чувам добре в слушалките, гласа. Има такъв дискомфорт. Но това са технически неща, които се случват в техника. Това е техника, която не можем без нея. Тя е съвсем сама в облак от светлина. Само там намира топлина. Дъхът е чистен, пулсът е ускорен. Стъмпелената примка на нощта. С слух и с душа си избирате хората, които да са около Да, вас, така ли? първо искам да благодаря на Живко Петров за това изказване, защото за мен е огромна чест да изпея негова музика. Защото това беше моята мечта още от концерта в Арена. Когато вече влязох така изцяло в неговото творчество, той направи аранжментите на целия концерт. И аз много имах желание той да ми напише песен. И един ден така в разговор казвам, какво става така, нещо има ли? И той вика, сега заминавам за Италия и като се върна ще видим. И от Италия ми се обади и каза, ще изпратя една италианска песен, която ти можеш да направиш прекрасно. Аз казах, виж какво, изпрати ми да я чуя за всеки случай, но искам само да ти кажа, че аз италианска песен няма да изпея. На времето съм пяла много чужди песни. Сега аз съм само в българските песни. Искам да рекламирам български автори, българската музика, българските текстове и казвам да ми изпрати. Чух песента, нещо не ме кой знае колко впечатли и аз му казах, викам, виж какво, обадих му се. Искам хубава, лоша, аз съм певицата на български текстови, на български език, на българска музика. Искам да рекламирам българската музика. Обичам да пея на български език. Искам да ми напишеш музика. Ще намерим кой да направи текста. Но тази музика трябва да бъде оригинална. Аз не мога да бъда копия. Аз съм оригинал. Хубав, лош, оригинал. Една песен може да я направя много лоша, но тя е оригинал. Аз се правя. Аз не съм изкопирала никого. И когато... Добре. И на следващия ден аз получих по имейла музиката на Обичай ме. Тя нямаше още текст. И казвам, сега ще говоря с Стефан Вълдобрев да ми направи текст. Стефан направи текста за, може би най-много за 2 дни. Направи този текст. И така се получи песента. Не моля, не крия, горя. В сърцето ми е огън. Не мога да го спра.
Вие роден победител ли сте? Не мога да кажа. Слава Богу, седа здраво на земята. Благодаря на Господ, че ме е дарил с това чувство да има мярка. Защото моите наблюдения са всеки се изхвърля, ама днес как го виждаме, утре го няма. Това за мен не е победа, не е... не знам, не ми харесват тези неща. Създавате музика от 60-те години и винаги сте на върха. Сега, сигурно много хора ще се обидят, но е така. Защото следвате тенденцията, защото следвате най-новото, най-актуалното, което е необходимо? Или нещо друго пък е необходимо на певеца? Не, аз слушам... 2017 година сме, както казвам. Не можем да бъдем 60-та година или 61-та или 71-та или 81-та. 2017 година. Нещата са светкавични в света. В световен мащаб се случват. Аз имам вкъщи, всички ще се очудят, всички в кавички много модерни изпълнители или музиканти в България биха се очудвали, ако дойдат веднъж вкъщи и да разгледат моите дискографии, да видят какви дискове имам на кои певци, които нищо общо нямат с мен. Но от тях аз слушам и си казвам какво. И това, което ме впечатлява, аз мога да го взема, да го купя по някакъв начин. Купя в кавички, разбира се. Казахте 61-а, 71-а, нищо не е като онова време. Или да. Не може да се връщаме, или няма нужда дори. Подариха ми за рождения ден, беше през месец май. Ето тази плоча, помните ли я? Да, много добре се помня. 71 година. Да. На нея, между другото, има само вашият подпис и нищо друго. Това е моята измишлятина. Аз си ги измислям такива някакви. Уникални снимки. Вътре има текст дори на Дамян Дамянов, който е на Чернова. Сега ще го покажем след малко. Вършите ли се, когато гледате тези стари снимки в миналото? Колко често изобщо разгръщате тези страници на миналото? Мога много да ви изненадам, но аз не гледам нищо старо, мое. Този диск, който сега съм издала, 2017 година, аз го слушах само, когато ми беше изпратен да чуя дали достатъчно, дали е добре миксиран, дали е мастериран добре, дали звукът е добър и така нататък. До тук свършва. Аз не слушам моите изпълнения и да се гълзомайвам вкъщи. Колко съм велика, колко. Няма такова нещо. При мен няма такова нещо, разбирате ли? Последният ви диск, на корицата сте само вие, ваша картина. Да. На художника Горанов. Да, Васил Горанов. Тук е само бял лист с лили Да. и вашия подпис. Да. Това И това е също моята измишлятина, защото този портрет е в моят дом, подарък. И защо така реших? Защото не мога да се позволявам върху едно художествено произведение, нищо, че е моя образ или който и да било, да си пише името. Там има само много дискретно е сложено даже името на художника Васил Горанов. Това смятам, че е достатъчно. Аз имам много мярка във всяко отношение. Връщам ви отново обаче към турнетата в миналото. Години, в които човек се учи сам, учи се по пътя, учи се в движение. Така ли е било? Тогава бяхте ли толкова критична към себе си? Мисля, че съм била критична към себе си винаги, но може би съм правила някакви пропуски по отношение на репертуар, защото тогава не може да пее това, не мога да пее онова, този текст не става или не може да се, както имах забрана в радиото за песента "Искам те". Забраняваха да се пуска, но се пеех. На мен много трудно може да ми забранят нещо. "Искам те" била забранена песен. Да. Когато ме докосваш, лудост е, когато съм сама, силна съм, когато ме обичаш. Търся те във всичко,
големия Дамян Дамянов. Знам, заради тъжния ми глас, обичате ме вие искрено, но чакам аз, един от вас, без глас, да ме обикне истински. Намерихте ли през живота си такъв човек? Който да не ви обича само заради гласа и само заради това, което сте вие на сцената? Не съм търсила никога нищо. Той, който трябвало да дойде, той е дошъл веднъж и си е останал. И това е положението. И това е Иван Пеев. Казала съм, писала съм и така нататък. Другите... Но сърцето си е ваше? Да, то се е мое, обаче другите може би съм била интересна. Мислят, че имам слава, те покрай мене много се закичили с моята слава. Винаги се качват на раменцата ми да изглеждат по-високи, ама не стават по-високи. И в любовта ли дори? Навсекъде. Помня едно наше интервю преди години, в което казахте, че никой няма право да бърка с мръсна пръчка в душата ви. Да. Защо се опитва? Защо е толкова важно да влязат в душата ви, да видят какво е там? Това е техен проблем. Те си знаят сигурно защо. Защото те са нищожества. Те нямат собствен личен живот. И те живеят с моя живот, с вашия живот. Това е. Ще ме отсъжите, надявам се накрая. Денят ще бъде същ и чудесен. След нищо няма да се оправдая. Последната ми дума ще е песен. Слушали ли сте се на ласкателства? Да, и много не ги обичам, защото не всички са искрени. Аз познавам. Не знам защо имам като животните съм. Веднага познавам. Общо взето съм ужасен характер. Защо ужасен? И така се оказва. Защото не търпа фалш при мене. Всичко е обяснимо. Всичко се преживява. Разбрали какво си има и какво остава. Кои са компромисите, които човек не трябва да прави заради любовта? Има. Сега не мога точно сега да се замисля. Има такива компромиси, но аз... явно, че моята професия е била за мен по-водещото. Дори и да ми липсва след това любовта. Кой е най-важен човек в живота ви? Най-важните хора, не човек, в моя живот са били моите родители. Разбира се, нали, вечна им памет. И до много скоро беше моята учителка, госпожа Савка Ненова, която почина, за съжаление, януари месец. С нея можех абсолютно всичко да споделя. Тя живееше с моите емоции, с моите успехи. И сега ми липсва, защото даваше ми ценни съвети. От нея много неща съм научила. Отиде ли си с нея една голяма част от миналото ви, от спомените ви за семейството, за Кубрат? Не, тези неща не могат да се отидат с никого и с нищо. Друг човек, с който споделям, или той ми се обажда, също Иван Пеев, споделяме, той седи моите концерти, моите изяви. Сега, когато получи моя диск, новия диск, той ми се обади във възторг и каза, това е, може би, най-силният ти диск до сега. Виждате ли се с хората от вашето семейство? Говорили ли се за това? Виждам се много рядко. Аз непрекъснато, цяла година, само това. Седа вкъщи и работя върху проекта си. Има ли думи на вашите родители, защото ето казвате светла им памет, липсва ви със сигурност, които обаче ви водят по пътя и са ви водили през годините? Ами, естествено, че има, за да имам този характер, за да имам тази честност в себе си, да имам това достоинство. Аз тези неща са от семейството. Те са от родителите. Те не са от учебника. Кой беше най-ценният съвет, който ви дадоха? Да не лъжа, да не крада, да не съм алчна. В родителите ми нямаше тази алчност за средства, за пари, за имоти, за каквото и да било. Нямаше. Следите ли новините? Да. Следи ли какво им тежи на хората днес? Искам да призная, че не гледам много българска телевизия, но стриктно следа новините по
БНТ и по BTV. Редовно, когато имам възможност, като съм си вкъщи. Без това почти ден не минава. Но другите неща не ме интересуват. Напоследък да си патриот стана много модерно. Обичате ли България? Като чувам много хора, България, България. Абе, стига сте спекулирали с България. Направете нещо за България, направете за българския народ. Така, че той да може да живее спокойно и щастливо. А те на първо място табелата България. Чакай, ние знаеме, че сме в България. Няма нужда да ми се напомня. Искам да знам какво се прави за България. Звучите сякаш наистина ви боли и ви тежи. Не, това не е нормално. Аз говоря, че ме е най-скъпа публиката, но аз правя нещо за моята публика. Искам да знам, искам да видя какво правят политиците за моя народ. Какво бихте пожелали на българите? Не искам да уча никого на нищо, защото смятам, че всеки е в състояние да си помисли малко и да реши какво да направи с собствения си живот. Защото това е техен живот, това не е мое. Аз знае какво да направя от себе си. И всеки човек трябва да е наясно към какво се е устремил, какво иска да постигне в живота. Но това не се постига от небето само да падне. Човек трябва да работи. Искам да завърша, че ако аз не бях това, което съм в момента и не вървя непрекъснато напред, никой нямаше да си спомням, че някога е живяла на тия земи Лили Иванова. Ако спра да обичам, ще спре да ме има. Боли, но не плаче в мене момичето. Боли ме от всичко, което обичам. Но ако спра да обичам, немислимо е. Приемате ли се като епоха? Нека хората, които останат след мене, да оценят коя съм била, каква съм, що съм. Аз може много да си мисля, че съм велика, но това не носи на никого нищо. На мене най-малко. Как бихте довършили изречението Лили Иванова е? Е Лили Иванова. Благодаря за това интервю. Аз благодаря. За мен беше чест и удоволствие. За мен още повече. Благодаря. Невероятна и неповторима Лили Иванова специално за тази сутрин и за BTV. Предполагам, че няма да се очудите, ако ви кажа, че Лили Иванова не спира и предстои голямо турне, което ще започне от 1 септември в Созопол и продължава на 18 септември в Стара Загора, Летен театър, 20 септември в Хасково, спортната зала и 28 септември във Враца, драматичен театър през октомври, в спортните зали на Самоков на 7 октомври, на 15 в Сливен, на 17 в Шумен и на 19 в Добрич, на 25 октомври в зала номер 1 на НДК в София. И една новина, която Лили сподели с нас само преди дни. Предстои турне и в чужбина на 3 ноември в Берлин, на 6 ноември в Мадрид и на 6 декември в Милано. Така че може да я видите и там включително. Тази сутрин продължава.